не можем да сменяме вече държавата в eBay, така че ако се регистрирате българския аккаунт, ще трябва да ползвате всичко българско. Давам confirm и си пиша българския номер. Казвам, че искам да ми изпратят SMS и съответно си чакам кода от SMS-а. Получих пин код от eBay, от английски номер. Давам continue. На коя дата съм роден? Първо месеца. Казвам да продължи. И тук трябва да добавя своята банка. Какво ще добавя? Ами, IBAN номера си. Откъде се взема IBAN номера? Влизам в моя Revolut аккаунт, си избирам детайли и ми излиза IBAN, който трябва да въведа. След което пиша LT603250067497944464465. Натискам Continue. И тук още добавих своя банков акаунт в eBay и ще получавам парите там, когато продам някаква стока. Натискам дан. и мога да довърша своята обява. Успешно пусната обява в eBay, която може да се купува всеки. Настройките трябва да ги направите допълнително, трябва да внимавате и получавате парите в своя Revolut акаунт. Това се случва от България с български Revolut в eBay.com. Като малката подробност е, че когато отворите eBay точка и влезете със същия потребител, разбира се. Вие ще можете да използвате тази банкова сметка в кой Тоест Т.е. може да продавате и в кой без да имате никакви затруднения. Ето както виждате, вече съм в eBay кой е същия, фидбека е същия и на Payments. Ето е сметката закачена и акаунта е готов да продава. Ако това видео ви е било интересно, не се колебайте да ударите един палец нагоре, да се абонирате за канала, за да получавате известия за следващите ми видеа, които ще са много интересни. Ще говорим тази година и за TikTok Marketplace, и за Amazon Marketplace, и за много други неща, които ме вълнуват, тъй като този канал не е точно канал за онлайн търговия, това е канал за бизнес и всичко, което ме вълнува като човек, който се занимава с бизнес. Също така, ако все още не сте се включили в Академия от нова до успех, може да се изберете някои от следните обучения за собствен онлайн магазин, за маркетинг, ebay продажби, дропшипинг модела, който аз промотирам. А съвсем скоро ще има и нови обучения в Академията. Благодаря ви, че сте с мен през всичкото това време. Благодаря ви за подкрепата и до скоро!